Скъпи приятели, първо да кажа, без тебе. Разбира се. И колеги, момчетата са записали и видеа, която беше тяхната следваща задача, които стигнали до тук. Очевидно имат качества, но след това, което ще видим, ще трябва да се отсее кои двама отпадат. И четири продължават. Ами ако сте готови, Айде. айде. Виждате ли добре? Да. Скъпа България, в моя живот отдавна съм разбрал, че човек, колкото и праведен да е, дори като Господ, все ще се намери някой да те разпне. Чувал съм да казват, Стоичков постигна повечето с късмет. Бил на правилното място в точния момент, окей. Обаче аз ще ви кажа едно. В моя живот никога не съм разчитал на късмет. Никога. Още от малък съм се борил с зъби и ногти. И ако сега ме попитате, преди 20 години, в ясно поле, на поляната, боси, с парцалената топка, която играехме, ей, малкия, ще стигнеш ли ти до Барселона? Ще ти кажа да. И не защото е лесно. Напротив. Ще ти кажа да, защото мечтата ми е по-силна и от мен самия. Първо, много добра имитация. С това винаги се започва, защото когато говорим за Христо Стоичков, трябва да се започне от имитацията. Марин, според мен, има тялото на Стоичков, но го няма духа. А без дух аз не виждам Стоичков. Те по-крайно го казва. Мен ми липсва това. Ами духа, Да, гнева, емоцията, Смяната тази... на емоциите малко много по-равен. спокоен. Да, по-равен. Казва, че човек е голям, колко са големи мечтите му. Аз от моя дядо Христо съм научил, че една мечта. Гласа едно към едно, Христо. Ако в нея няма действие, тя ще остане само мечта. И това нещо ви го казва един човек, на когото само преди няколко години са му казали, че никога повече няма да играе професионален футбол. А сега, стъпка по стъпка, се изкачва на най-високия връх на планината, наречена световен футбол. Затова дай всичко от себе си. Дай 100%. Ако можеш, дай 120%. Но ги дай, за да успееш. Защото на българина едно му липсва. Само едно. Вярата, че може да стане. Затова бъдете вие тези, които да покажат, че може. Мечтата да не е само мечта. Определено Перо е свършил страхотна работа. Все едно чува Христо. Едно към едно. Едно към едно. Финала много ми хареса. Той става и си тръгва, както всички ние ще си тръгнем, но Стоичков остава, легендата остава и затова е много отговорно кой човек ще изберем така ревностно да пази тази легенда. Само преди 5 години преживях, може би, една от най-големите трудности в живота ми. Чух присъдата, лишен от това да играя в футбол завинаги. Трудно ми е да ви опиша как точно се почувствах тогава, но не се отказах и за момент. Стиснах зъби, минайки през много трудности, като например това да играя футбол тайно в селски отбори, стигнах до тук. Именно да играя за футболен клуб Барселона пред милиони фенове по света. Нито един от успехите ми нямаше да се случи, ако не бях българин. И ако не бяхте всички вие. Защото това е една обща победа. Ние всички заедно сбъднахме тая мечта.
И сега, разбира се, много хора ще кажат, тогава защо напусна България? Не. Никога не съм напускал България. Взех я тук със себе си, на Камп Ноу, за да я покажа на света. В този пич има нещо много сурово, много първично. Естествена харизма и излъчване, която не знам дали актьорски може да я придобиеш. Здравейте, българи! А именно, в Барселона. Най-накрая моята мечта се сбъдна. Ако видиш, човек. За толкова труд, пот, тренировки, Това е късния контузии. вече. Това е Христо. Да. Въпреки, че вие сте далеч от мен, на 2378 км, вие сте в моето сърце и винаги ще бъдете. Мога да нося фанелка с червено и синьо и зад гърба ми да пише номер 8, обаче в моето сърце тече бяло, зелено, червено. Затова ви го казвам на вас. Мечтайте, но бъдете разумни. Какво сте готови да дадете отсреща? Пътя не е лесен, няма и да бъде. Както аз успях, и вие може да успеете. То е едно към едно. Христо Стоичков, последния. Говори за За късния Стоичков. късния, това е, нека така да го кажа, късния Стоичков. Интересен, много интересен Аденчо. Просто наистина Има нещо интересен. натурално в този. Природна работа. Абсолютно. И е изпратен тук Природна работа. с идея. Майко, татко, естествено, че не съм ядосан на вас, просто няма как да скрия, че съм бесен. Защото как мога да вярвате на такива глупости? Как мога да вярвате на такива смръдливци? Да четете мириживите им вестници и да вярвате на такива глупости, които пишат за мене, за Мариана, за Мика. Ние сме добре, всичко е наред. Освен това, дори да има някакви трудности, вие знаете, че аз мога да се справя с всичко. С всичко. От този въпрос толкова. Иначе, искам да знаете, че Мариана ще се кара, но искам да знаете, че ще ставате баба и дядо. Отново, втора част. Продължението. Семейство Стоичков расте, но не старее. И да знаете, че да сте спокойни и щастливи, че ще направя това, което направихте вие с мен. Дали е син, дали е щерка, каквото е решил Бог, но ще възпитам така, както вие възпитахте мене. Победител. Обичам ви и до скоро. Разревалите, а? Да кажа, че аз поддържам влажност на лицето, само че... Тя ти на колко човека рева до сега? На, Трим. на двама. На двама ли? Само на него и на Да. Това е хубавото. Да. Защо? Защото Дани си е измислил изключителна рамка, в която да си вкара монолога, т.е. да се почини на задачата монолог от Христо Стоичков. Но той е избрал нещо много по-голямо. Той е избрал обращение към майка си и баща си. Просто има едно много високо актьорско майсторство. Здрасти, бъдещ Христо. Христо в бъдещето. Като гледаш това видео, вече да си постигнал мечтата. И ни давам едни 5 години. И искам да знаеш, че понякога ти е било трудно, понякога си бил отритван, понякога си бил гневен, понякога си бил далече от семейството си, от всичко, което обичаш и от родината си. Но през цялото време знаеш, че си заслужава. Си знал, че си заслужава и ще го гониш. Няма да се откажеш. Винаги си му харесвал Ясен. Тук просто... Кое не ти хареса? Не, че не ми харесва. Даре. Не, че не ми харесва. Може би имам чувство, че го прави твърде много от
от Себе си. от себе си. Да. Да. Твърде много от себе си. Ясен тук. Той си е ясен. Да. Позиционист от първия ред зрител, нали? Се вижда, че той е талантливо момче много. Да. Но някакси ми бяга от образа на Христо. Шестимата са добри актьори. Въпросът е кой е подходящ, както ти каза. Така или иначе трябва да останат 4, имаме трудна задача и да видим кои ще са те. Това е. На мен ми харесаха и 6 момчета, ако трябва да съм честен. И това, което най-много ми хареса е, че 6-мата са много различни един от друг. Другото, което ми харесва е, че те са започнали до такава степен да разсъждават от името на Стоичков, че видях тук едни неща, които са много, много на високо ниво. Тоест, карат ме да съм съпричастен към това, което те ми представят. Много се радвам, че сме се събрали тук петимата за уважаемите зрители. Това до нас е Ноли Мола, един от продуцентите на филма. Работил с имена като Мел Гибсън, Джеймс Франко, Бен Кингсли, от така наречения A-лист в Холивуд актьори и никак не е случайен човек и има огромното щастие да е основна част от екипа на бъдещия филм, който ще правим за Христо. When I make a film, I give my heart into it. And I'm in love with the story. I'm in love with Bulgarian people. And I want to make this film in a way that the whole world sees it. If we were just to make a movie for the country, that would be amazing too. But we're aiming international with this. I want a big release in America with this. I want a big release in England, in Germany, because this story deserves to be told in a way that is international. And that's why I'm involved, to bring that out of it. I was taking a cab in Barcelona a year ago, and I told the cab driver I was going to meet Hristo, and he said, Stoichko, started crying. Made me cry. So now I'm in this cab crying with the guy, driving to go see, and then he came out, took a photo. I'm like, wow, this impact this guy had. If I were to describe Stoichkov in one word, I would say impossible. He makes it happen. He makes the impossible happen. All right, so Yeah, let's go to the next step. Sure. Do you want to meet the contestants? I can't wait. Amazing. Let's do it. Let's do it. Yeah. I am looking forward to meet them. I have seen tapes, and I am blown away. The acting is perfect. All right. Hi. All right. Hi. Hi. Noli. Jonathan. Noli. Noli. Срещал съм се по-скоро с кастинг режисьори, но с американски продуценти до сега не се бях срещал. All of you guys are fantastic actors, by the way. Bravo, you know. I would strongly recommend one important thing, to take this like a life or death serious. Това, което той каза, че трябва да приеме ролята на живот и смърт, аз вече съм я приел така. Така че съгласен съм с него. For me, the reason I'm involved in this, because I'm at a stage of my life where I make the movies I want to make, and when I want to make something, I give it 110%. There's a lot of things behind the scenes that are happening on your behalf, and if you guys help me help you, I will be your best friend during this process. If you're chosen to do this role, you're chosen for a reason. Както и предполагах, той наистина се оказа много сериозен човек. Тоест, човек, който има много сериозно отношение към актьорската професия. И се вижда, че то не иска от актьор да бъде просто изпълнител, ами иска да бъде творец, да бъде съавтор на това нещо. I'm very curious to find out if you have questions for us. Why do you want to play this role? Go. Since I was a kid, I'm dreaming of playing a role like this one. And when the opportunity came and knocked on my door, when I saw the casting waiver, I was like, I just felt it. I was like, that's it. I'm going 100% there, and yeah, I'm gonna give my all. I think the reason why why I am an actor is because I've always wanted to do stuff that excites people. You know, movies that move people. And I think
you don't really get those that often. You know what I mean? Yep. You get those maybe once, twice in your lifetime, to be honest. And I think right now this is that, you know, for me, for us. I think that you're probably cannot even imagine happening to you, and then, bam, Overnight. you're doing it. Overnight. And no, I mean, with a lot of work, you just do it, and you succeed in this. Exactly. What about you? Because I'm prepared for it. You're prepared. That's good. I like that answer. And I've been preparing for a long time Yeah. for a chance like that. I strongly believe that I'm born for this role. Yeah. Good. I see myself in this role. Right. And that's why I'm gonna give not 110%. Аз честно казвам, още не мога много да осъзная какво се случва, как останахме шестима и нали, къде се намираме. И се чувствам спокоен, което за мен е доста трудно. Тоест, ако съм спокоен, смятам, че наистина е трябвало да стигна до тук. All right, guys, let's go. Come on. 1, 2, 3, start! Perfect. Nice. Преди срещата с Ноли, може би не си дал чак толкова голяма сметка колко е важно това, че съм един от тези шестима последни останали в кастинг формата. И сега, особено след тази силна мотивационна реч, която той ни тегли, ми започвам да му усещам тежестта. Но аз го усещам с вълнение. Аз се развълнувах и се амбицирах и се мотивирах още повече и така. И съм готов за това, което предстои.